Водена медитация за среща с вътрешното дете и изцеление на връзката с майката. Преди да започнем, нека си дадем момент да осъзнаем защо сме тук. Връзката с майката е първата връзка, която преживяваме. Тя оформя начина, по който усещаме света, доверието, което носим, сигурността, с която се движим през живота. Ако в тази връзка е имало болка, липса, недоизказани думи, тази болка остава с нас. Но днес ние създаваме пространство за изцеление. Даваме възможност на вътрешното си дете да бъде видяно, чуто, разбрано, защото само когато това се случи, започваме да възстановяваме връзката със себе си. Това е едно пътешествие навътре, в мекотата, в обичта, в истината. И сега, нека се потопим в него. Позволи си да намериш удобна поза. Почувствай как тялото ти намира своя естествен ритъм на покой. Сега насочи вниманието си към дъха. Той идва и си отива. Леко, плавно, естествено. С всяко вдишване приемаш мекота. С всяко издишване освобождаваш напрежението. А сега представи си как малко кълбо светлина в сърцето си оформяш полека. То пулсира нежно, излъчвайки топлина, усещане за спокойствие, усещане за сигурност. С всяко вдишване тази светлина става все по-ярка. С всяко издишване тя се разлива все повече. Скоро тя изпълва цялото ти тяло. Сякаш топъл леден вятър гали кожата ти. Сякаш мека прегръдка обгръща всяка твоя клетка. А сега тази светлина започва да се разлива в цялото помещение. Тя носи усещането за мир, за защита, за това, че всичко е наред. Тя извира от теб. Ти си в безопасност. Позволи на дъха си да тече спокойно, нежно и плавно, като топъл вятър, който полюшва тревите в летния здрач. Не е нужно да насилваш нищо. Просто бъди тук. А сега, нека тръгнем на едно пътешествие. Сега пред теб се отваря врата. Вратата към свят, който пази най-дълбоките ти спомени, най-нежните ти усещания, най-истинската ти същност. Когато си готов, прекрачи прага. Огледай се бавно. Каква е тази среда? Светло ли е или съмрачно? Уютно ли е или хладно? Какъв е въздухът? Лек и свеж или тежък?
Това пространство е огледало на твоето вътрешно дете. И ето го, детето. Може би го виждаш ясно, може би просто усещаш неговото присъствие. Дали е близо до теб или стои на страна? Дали погледът му е ведър или плах? Ти си тук за него. Наблюдавай го още малко и когато се почувстваш готов, приближи се бавно. Не е нужно да казваш нищо, просто бъди до него. Може би има думи, които винаги е искало да изкаже. Думи, които е потискало, защото не е било сигурно дали ще бъде чуто, дали ще бъде прието, дали има право да ги изговори. Сега той има това право. Позволи му да каже всичко, което носи в сърцето си. Слушай го без да прекъсваш, без да бързаш да отговориш. И всяка негова дума дишай. Дори ако нещо те заболи, дишай. Позволи на тези думи да преминат през теб, като топли вълни, да раздвижат затлачената болка, да разтворят стари рани, да внесат нова мекота. Те може да парят в началото, но след това ще донесат облегчение. С всяко вдишване приемай. С всяко издишване освобождавай тежестта, която си носил твърде дълго. Ти си тук. И най-сетне то не е само. Ти си тук. Наблюдавай как с всяко твое вдишване пространството около вас се изпълва с мека, златиста светлина, като топъл залез, който гали кожата, като нежна прегръдка, която разтваря напрежението и страха. Тази светлина идва от теб. Ти си източникът на сигурността, която детето е търсило. Ти си топлината, която то е жадувало. Ти си този, който го вижда. Може би детето иска да бъде прегърнато. Може би просто иска да стоиш до него в тишината. Дай му точно това, от което има нужда. Останете тук заедно, в този миг, в тази светлина. Когато детето е готово, когато усещаш, че в него настъпва промяна, дори и най-малката, нека погледнем към следващата крачка. Една среща, която отдавна е чакала да се случи. Мама. Мама винаги е там. В сърцето на мама винаги има място за нейното детенце. Мама обича така, както може. Позволи си да усетиш тези думи. Да усетиш как те докосват вътрешното дете в теб. А сега позволи на детето да затвори очи. То вдишва меката светлина около себе си. И когато отново отвори очи, пред него изплува образът на мама.
Тя е там, спокойна, с ясен, нежен поглед, озарена от същата мека светлина, излъчваща сигурност. Тя е тук. Погледни я. Как изглежда? Какво излъчват очите й? Какво усещаш в присъствието й? Мама е тук, готова да чуе, готова да утеши, готова да разбере всичко, което тревожи малкото ти сърчице. Позволи на детето да говори. Нека каже всичко, което носи в себе си. Мама слуша. Мама разбира. И мама казва: мило дете, аз съм тук. Виждам те, чувам те, обичам те. Тя те поглежда с мекота. Може би ти се усмихва. Може би протяга ръце. Каквото и да направи, знай, че сега тя е тук за теб. Позволи си да усетиш нейната топлина. Да позволиш на светлината между вас да се разлее. А сега големият човек в теб застава до детето. Хваща ръчичката му с нежност и двамата поглеждат мама. Ти правиш крачка напред и казваш: мила мамо, благодаря ти, че ми даде живота и че ме обичаше толкова, колкото и както си могла. Да бъда твое дете не винаги беше лесно, но сега съм тук и ти благодаря. Ти имаш своя живот и своите избори и аз ги приемам. Аз имам своя живот и своите избори. Дори и сега да ми е трудно, ще пречиствам сърцето си до тогава, докато в него остане само обич и благодарност към теб. Мама те поглежда с мекота. Може би ти казва нещо. Може би просто е там с цялата си любов. А светлината около вас се разлива и ви обгръща. Ти усещаш лекота, усещаш мир. Сега сте само двамата. Ти и твоето вътрешно дете. Огледай го. Почувствай присъствието му. Той е тук, пред теб. Казваш му: ти си тук. Аз те виждам. Това е твоето сигурно място. Спокойно и безопасно. Ти си защитено. Ти си обичано. Прегръщаш го. Притискаш го нежно към себе си и му казваш: аз съм тук за теб. Винаги можеш да ме повикаш. Винаги можеш да се върнеш тук. Винаги ще бъдеш обичано. А сега е време да се върнеш. Бавно, леко, нежно. Започни да усещаш тялото си. Усети допира на дрехите до кожата си, температурата на въздуха, звуците наоколо. Протегни пръстите си. Може би ти се иска да се раздвижиш леко. Позволи си да се върнеш с лекота. Запази светлината в сърцето си.
Тя остава с теб. Тя винаги е в теб. И когато си готов, отвори очи.